Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем епизод 2 от нашата предица с Мани. Кажи здрасти. Здрасти. И сега ще отида аз в... Сега ще правим фирми. Той ни каза. Сега ще правим ферма. Така че аз ще отида да набеля малко бинс. Бинс. Да. Въпреки че вънка е доста гадно, защото познаете какво вечер е, както виждате. О, вечер! Охо, братле, ти знаеш ли, че тук те дърветата, които съм посадил, вече са израснали и напълно са ни закрили каштурката. О, чудесно! Яко! Та хора, надявам се да не ни огрифат. Ни играем тук от... Колко? Не знам, 2 седмици. Какви ти кара 2 седмици? Седмица и половина долара. Шеф за мен. Мале, ще чупа телефона. Аз започвам да събирам трева. И би едно тъпо зомби. Май крашна са, не. Добре, ето. Ох, котьо. Ох, котьо. Ей така, доста ще съберем. Като се мисля, ние не сме виждали тук хора от много време да оцеляват с нас. Да. Така че, ако искате да оцелявате с нас, пишете и може... Коментарите. Да. Пишете в коментарите. Ей, зомбите плува във вода. Умрила е. Значи. Така. Сега имаме семена такива. Можем ли да всъщност... Ние всъщност имаме желязно холета и че няма правим да си правим труд. Аз ще да направя ограждение за фермичката или нещо такова. Да, направи нова стаечка. Така малко по-разширено. Добре, вой мале, бъгнем се. Ако намерим джунгъл бая, може и да си направим такова. Кукис. Да, разбира се. Ами сега въпрос е, че нямаме на къде другаде да... Аз съм 4 семена, вече са 5. Добре. Денис! Да. Денис! Не пей в клиповете си, че могат да ти го махнат. Могат да ти махнат клипата и да се каже. Окей. И хора, един съвет, и това не трябва да го запомня. Не си казвайте наистина името, защото името ми не е такова. Това е само на играта. Ти току-що ми изплямпа моето име. Но ти благодаря. Но все пак не си казвайте имената в клиповете, защото... не дейте, защото може и да прецакате на хубаво. Така, вече имам 16 семена, мисля, че ще стигнат. Аз още не съм готов с заграждението. Ние пак трябва да го правим някакво тъй-готино. Къде те пае? Може и да потърся Я напиши, чакай. Я напиши в чата, кажете хай на YouTube. Извинете хора, баща ми влезе в стаята, затова прекъснах за малко. О, шит! Сървъра крашна е. Ще го кахме, гледа, сладурче. Спри клипа, докато се оправи. Той вече се оправи. Да. О, котьо. Бре. Искаш ли да си направим тенти, бе? Не, нямаме достатъчно барут. Сега ще убим няколко крипа, да ще добим. Добре, мисля, че едно такова с 5 на 5 заграждение е чудесно. Ох, Ендерман. Искам да убия прасето. Ендерман, отивам да убия прасето. Еха, какво изречение.
Отивам... Сега ще го убия, че. Имаме ли дърт? Да, имам бе. Как няма имаме дърт? Не правите такива арочи с ендерманите, защото... Да, ако с малко, например, аз направих едно милия с ендерман на 3 сърчица и умрях. Да, така че. Та хора, ако искате... тук ли се бил, бе? Плаве. Аре, къде са? Нямаме дърт. Ще ви дам, ако искате IP на сервера. Стига Нямаме дърт. Сериозно. Диго, краш на сервера, не. Убих го! Браво на те. Значи хора, както видяхте, се бих с 2 зомбита, един скелет и тъп ендерман. Охо, ти знаеш, че на мене зомбито ми даде такова сигнало айрон. Супер. Търсене сме. Може ли някакъв дърт в себе си, че имаме само 24 и няма да стигне? Още стига, бе. Това отивай да побереш малко. Стига, бе. Аре, бе. Хора, това е смешно. Кое? Къде имам запита стрела с едно смешно място. Не е там. Не е там, където си мислиш. Къде мислиш, че си мислиш? И в... То беше в едно в главата, ама то... Сета ми помогна. Барам. Знаеш колко благодарен ще съм, ако имам кокале. Кой ме стреля? Кока! Сега ще си направя куче, бе. Умри, бе. И ми даде кокал. Маме. Ще отива в школа малко. Така. Мони, оставям такова, в честа за храната ти оставям бинс. Бинс ти оставям. И ти оставям тук една перла. Добре. Честа за храна перла ще ми оставиш. Не бе, оставите перлата в друг чест. Не в честа за храна, споко. И чакай, бе! Да видим дали имаме такова. Аре, дайте ми кокал. Много искам кокал. Трябва ми. Така и тук няма, като гледам. Аз мисля, че направих фермичката от най-красивите, ама... Фермичка. Да е ферма. Дали от най-красивите или не? Ферма. Добре, аз отивам за малко дърт. Окей. Вижда е преди. Добре, тук се здобих с... Мога да се здоба с още... прасе! Ладно, така. Искам джунгъл байам. Да отида да взема малко какао бинс, да си направим куки. Джунгъл байам! Те! Наистина, джунгъл байам. Намери ли? Джунгъл байам. Тъпава се да видиш. Супер.
Аз сега откъде ще събера какао бинс. Да се направим колко искат да ни пораснат семената. Супер. Вземи малко тако с... Хеминг. За какво? Да ти помогна. Добре, търси какао бинс. Чакай малко дърво. Трябва да ви... Оф, лагна ми. Та хора, извинете за малко така дългото търсене за какао бинс. Ама трябва просто да... Спри клипа. Не бе, аз... То... Това е. Командрата е обсървана. Хора, като се логнаш Сме направили долу. О, какао бинс. Какао бинс. Добре. Взех 3. Така хора, логнахме се. Просто да не гледате парола, защото не е яко. Така. Аз намерих колко бинс. Какао бинс. Да, какао бинс. За жалост съм малко. Само 3. Аз имам 9 вече. Защото като идвам да събирам още 6. Хора, като съберем достатъчно, ще ви... Хора, върнахме се. В фермичката решихме да се отглеждаме какао бинс. И сега ще набера там, тоня горе и ще отиваме в хода. Фак, защо? Това ще го съберем. Както виждате, почти набрах стак. Да видиш фермичката как е станала. Ей, Зигичка, тук те само да набера още 4 да станат стак, защото хората виждат, че са 60 вече. И сега тук те виждаме едно... Ама ми трябва ни още сит. Какво ти трябва? Още... не, готово. Вече не ни трябват семена. Защото ако искаш, аз откъде съм близо до трева. Не. Вече не ми трябват. Ако все пак размислиш, ме кажи. Защото след малко ще идвам в хома. Това човек, тук има една наронова труба. И тук те винаги мислят, че идва котката, пак то затворено. Викам, тая котка ще е нещо като нинджа е. Те вече идвам в хом. Хора, събрах стаки 64, Димека стаки 2. Къде ще ги поставя, моли? Ето виж фермичката. И два. Ого! Много се оправя. Гот. Хора, това е ферма. В другия епизод може да направим нещо като... Да знам какво ще направим. И аз също. Например, стои в честа за богатствата там. Окей. Добре, чудно ми е къде. Котио, сега хубаво да се наям. Вече имаме половин стак айрон, това е добре. Това е супер по-скоро. Тук има 3 айрон, които не сме прибрали. Къде отиде дървото, бе? Да. Чай да направим... Добре. Хора, това ще е. Тъй, че... Чао.